Франсуа Саган е френска писателка, драматург, сценарист и автор на бестселери в жанра съвременен роман. Първия си роман Добър ден тага написва за 6 седмици като студентка в Сурбоната. В началото на 60-те Саган се посвещава повече на писането на пиеси, които макар да са оценени с отличен диалог, имат умерен успех. След това тя се насочва повече към писането на романи. Произведенията на Саган са популярни сред читателите и са преведени и издадени в много страни по света. През 1950 1984 година получава наградата на критиците за романа си Добър ден тага, а през 1985 година е удостоена от принца на Монако с награда за цялостно творчество. Едни от най-популярните книги на авторката, преведени на български език са Малко слънце в студената вода, Чашата преля, Гримираната жена, Неподвижна буря и Покорното куче. Много от произведенията ѝ са екранизирани за киното и телевизията. През 1979 г. Саган председателства 32-ият филмов фестивал в Кан. Франсуас Саган умира през 2004 г. В речта си по повод нейната кончина френският президент заявява. С нейната смърт Франция загуби един от своите най-блестящи и чувствителни писатели. Видна фигура на литературния ни живот.